В началото на 20 век се оформя новия център на Русе. През 1896 година тук е издигната триетажна сграда, наричана от всички Чикаго. Нейният собственик е Соломон Блауштайн. Той е еврейчето, което Алеко Константинов споменава в пътеписа до Чикаго и назад. Блауштайн пристига с намерението да продава пощенски марки по време на изложението, но е силно впечатлен от видяното, продава бизнеса си и бързо се завръща в Русе. Построява къща в стил Чикаго и монтира в нея първия асансьор в България. Понеже градът е електрифициран след години, асансьорът се задвижва ръчно от двама чираци. Единият от чираците се казва Иван Багрянов. Той е син на Ботев четник от Севлиево и немотията го довежда на работа в Русе. Когато не върти манивелата на асансьора, Иван разглежда колекцията от пощенски картички на своя господар. Особено го привлича серията на французите Монголфие и техните първи аеростати от 1783 година. Иван споделя с Блауштайн идеята да направи балон за въздушен транспорт между Русе и Гюргево. Блауштайн вижда опасност от финансов фалит в начинанието и изгонва Багрянов. Младият мечтател се приютява при дърводелеца Георги Фитовски, който харесва идеята. Към тях се приобщава и инженер Винтер от италианското консулство и дори самия консул Александър Дорандо. Строителството започва в градината на хотел Дачия. Фитовски наема двама ломски цигани да оплетат коша срещу ядене и 2 джама вино на ден. Заведението става атракцията на града. Гостите се черпят, докато наблюдават необикновеното съоръжение, а кошничарите от време на време спират работа, въртят цигански колела и припечелват по някой друг бакшиш. Към 2 часа след обед на 5 септември 1897 година каруца на дърводелската работилница изкарва тъкъмите край Русе. Иван Багрянов с мека шапка, спортен костюм и гамаши се качва в коша на балона. Изпращат го Фитовски, инженер Винтер, сеньор Дорандо и неколцина помощници. Следва възторжено описание. Балонът се отдели от сушата в 5:15. Метеорологът капитан Пантелеев беше определил благоприятния вятър в северна посока. Всичко стана без шум. Движението не се чуваше, но дърветата ставаха все по-малки. Отначало коша непрестанно се полюшваше, но му омръзна да се колебае и тържествено се отправи към реката. Към средата на Дунава, за моя голяма изненада, балонът започна да пада. Запазих хладнокръвие, като прецених, че е от ниската температура над водата. Изхвърлих 3 от 5-те турби пясък по 10 кг. Наблюдавах как сянката на балона достигна брега с няколко стари лодки.
Почувствах се освободен и щастлив и ми се искаше да пътувам още много. За да не се разбием в някой покрив на къща в Гюргево, спуснах въжето накрая и то се омота в една топола. Някакви хора тичаха отдолу и се оказа, че съм на плаца на военните конюшни в града. Последва справка с румънския консул в Русе господин Моруза и той потвърди, че е известен за нашия опит. Полетът на Дунав на Иван Багрянов е като излитане от родното гнездо. Заминава за Виена и работи в фирмата Ерих Кунц за извършване на монтажни дейности по корабите с балон. После е в цирк Колумб с атракция наречена Човекът дракон от България. Тук Багрянов се захваща за въже и изчезва за миг през купола, издигнат от балон над цирка. През 1905 година е гост на Кралския атракционен клуб в Норвегия, а през 1907 година е в Париж и заедно с 3 французи прави първите аерални снимки на града от балон. В края на живота си Иван Багрянов живее със семейството си в Париж. При него се отбиват на чаша бира и раздумка почти всички първи български въздушни асове. Умира преди да навърши 40 години на 5 септември 1917 година, което е точно 20 години след деня на първия му полет.